Ева, пък се учи рождения ти ден. Събрахме няколко човека, кои имат и казват нещо, които са важни за теб и много те обичат. Пожелавам ти приятно гледане. А ночи е хубаво да гледаш това клипче с нас. Сърцето е важно за теб. И ще ти простя и ще имаш хубав подарък. Hello, Miss Maria, and happy, happy birthday from Dexter Productions India, coming from 1st of December. Честит рожден ден, скъпа мо, Мария! Пожелавам ти цялата муза на света. Пожелавам ти онази голяма усмивка, която всички много добре знаем, никога да не изчезва от лицето ти. И разбира се, ти желая да си много здрава, защото знаеш, че без здравето всичко останало отива по дяволите. Целувам те много. Пожелавам ти много весел празник и те обичам. Честит рожден ден, скъпа Мария, пожелавам ти да си жива и здрава, да си много щастлива, обичана, да продължаваш да си номер едно в България, да продължаваш да бъдеш вдъхновение на много български артисти и много малки, тепърва прохождащи певици и певци, както си моя от съвсем малка. Много те обичам, чао! Честит рожден ден, Мария, бъди жива и здрава, много щастлива и обичана, не спирай да играеш силно, да превръщаш всяка една мисъл в реален момент. Ние вярваме в теб, те обичаме. Муа. Здравей, Мария, честит рожден ден. Пожелавам ти много здраве, много сбъднати мечти, никога да не спираш да гониш целите си и да продължаваш все така с амбицията си напред и да вдъхновяваш младите хора в България, както винаги го правиш, защото ти си нинджа, все пак. Честит рожден ден, прекрасна! Желая ти много здраве, много щастие, много любов, много късмет, много вдъхновение, много търпение, сила. Знаеш, че без тях няма как да се върви напред. И ще използвам момента да кажа нещо. Преди много време, след едно от общо участие, което имахме, ти ми каза нещо, което сега искам аз да кажа за теб. Ти си една наистина много прекрасна, много чиста душа и от все сърце заслужаваш всичко най-хубаво на тази земя. Бъди много щастлива! Честит рожден ден, красива Мария! Бъди здрава, целеустремена, обичана и укрилена. Орисвам те с музика и с повече време с теб, с скъпите на сърцето ти хора и с прекрасните ти почитатели. О, честит рожден ден и от мен, прекрасна Мария. Пожелавам ти преди всичко много здраве, много щастие, много любов, много забъднати мечти и много лесно постижими цели. Никога не смъквай тази толкова чаровна, голяма, прекрасна усмивка в лицето си, защото тя е най-силното оръжие. Бъди все така целеустремена и вдигай летвата все по-нагоре, защото ти го умееш най-добре. И знай, че никой не може да те настигне, защото все пак ти показваш как стоят нещата. Бъди това, което си, защото си прекрасен човек. Знай, че много те обичам, много те подкрепям и винаги ще съм до теб с каквото мога. Прегръщам те силно, целувки, обичам те, весел празник от мен. Марче, да не порасваш как. Да си се такава сочна, хубава и талантлива. Мария, пожелавам ти много любов, здраве и още 30 яки хита на здраве. И че е честит рожден ден, Господ здраве да ти дава. Happy birthday to you и всичко най-добро. Хайде! Честит рожден ден, Мария, пожелавам ти здраве, много късмет, успешни проекти и любов. Обичам те! Мария, честит рожден ден, да си жива, здрава, казва, щастлива, много хитове. Най-вече да продуцираш много, много повече таланти в Stereo Room. Другото, което искам ти пожелая, големи концерти, защото ти наистина ги умееш, големите концерти. И много колаборации с много изпълнители. Ти си много важна част от Стар Репортер, така че благодаря ти за всичко. Здравей, Мария! Честит рожден ден!
Пожелавам ти здраве, щастие, любов, много творческо вдъхновение, за да правиш все така красива музика, която гали сърцата на хората, които те обичат. Много се радвам, че имах честа да се запознаем лично и да се докосна твоята красива душа. Ти си ангел и светиш. Обичам те и те прегръщам. Честит рожден ден, Мария! Пожелавам ти да си много здрава, щастлива и да продължаваш да правиш това, което правиш и да вдъхновяваш всички нас. Това, което си. Честит рожден ден, Мария! Желая ти на първо място да бъдеш много здрава и все така усмихната и лъчезарна. Професионален план ти желая да стъпиш на световната сцена и да я покориш с много успехи, така както в България и разбира се Грами. Честит рожден ден, прекрасна Мария! Пожелавам ти да си здрава, обичана, усмихната, щастлива и желаното от теб Грами. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Желая ти да си жива и здрава и да пораснеш много голяма. Happy birthday to you, много здраве, много щастие, много късмет, много усмивки, все така Queen, пожелавам ти всичко най-хубаво. Много те обичам и ти желая само красиви и яки неща. Ей, честит рожден ден, скъпа Мария. Искам да ти пожелая най-напред здраве, защото няма нищо по-важно от него. На второ място бих искала да ти пожелая да не спираш да черпиш вдъхновение от всичко това, което се случва около тебе, за да може прекрасната ти музика да не спира да радва нас твоите фенове. Пожелавам ти онази прекрасна усмивка, която притежаваш, да не спира да грее на лицето ти. Искам да знаеш, че ние от Мария с Арми ужасно много те обичаме. Целувам ти и весел празник! Честит рожден ден, Мария! Нека живота ти е песен, нека кариерата ти да върви по ноти, нека изпееш и напишеш песента на песните, нека всички пожелания днес да са музика за ушите ти, но най-важното, нека реалността и мечтите ти пеят в унисон. Много целувки! Мичони, честит рожден ден! Много здраве, щастие и късмет ти пожелавам. Пожелавам ти най-яката музика, най-верните фенове и най-големите любови. И един къс черен списък. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Мария! Много хора виждат красивата ти външност, таланта ти, успеха ти, но малко знаят колко добро сърце имаш, аз го знам. Обичам те и ти пожелавам цялото щастие на света. Много те прегръщам, естествено ще го честита и на живо. Честит рожден ден, прекрасна Мария! Желая ти много здраве, щастие и избъднати мечти. Бъди все така усмихната и светеща с добротата си. Не спирай да се вдъхновяваш и да бъдеш вдъхновявана, да даряваш хората около теб с много обич и да получаваш много обич. Обичам те! Здравей, прекрасна Мери! Не знам как да изразя моята огромна обич и респект към тебе, защото че ти си наистина една невероятна жена, изключително позитивна, човек, който винаги когато ти говори, те успокоява и те кара да се чувстваш много добре. Пожелавам ти да бъдеш много здрава, защото това е най-важното. Пожелавам ти да имаш винаги толкова много фенове, които не само с рождения ти ден, а постоянно те заливат с толкова много обич и подаръци. Пожелавам ти наистина призванието кралицата на българската музика никога да не бъде за друга, а само за тебе, защото наистина много заслужаваш. Целият ми екип и всички хора, с които работим и те познаваме, ти пожелаваме наистина да бъдеш много щастлива, много обичана и много успешна и само напред и нагоре. Чао, мила Мария, обичаме те, честит празник! Здравей, Мария, честит рожден ден, да си жива и здрава. Имаш страхотни фенове и хора, които мислят винаги за теб. Искам да ти пожелая за този страхотен празник да имаш много специални моменти, които винаги в моменти има такива моменти, сигурен съм, на малко тъга, на малко меланхолия, да ти дават щастие и да ти дават криле да продължаваш напред. Здравето е едно клише, което винаги повтаряме, обаче ти го пожелавам тонове изобилие. Пожелавам ти около тебе да има готини момчета винаги и
да се чувстваш страхотно, да бъдеш както винаги център на внимание. Твоя глас омагиосва, ти си страхотно талантлива. Желая ти всичко най-хубаво, мила моя. На здраве, да си жива и здрава. Честит рожден ден, Мария! Пожелавам ти много здраве, много приключения и пътешествия и много вдъхновение всеки ден. Честит рожден ден, Мария! Пожелавам ти най-вече здраве, продължавай да бъдеш така неповторима, бъди винаги усмихната, щастлива и не спре да мечтаеш. Обичам те! Честит празник! Муа! Пожелавам ти един много емоционален и вълшебен ден. И също така ти пожелавам на първо място здравето, защото то всъщност е най-важното нещо на този свят и аз ти го пожелавам от все сърце. И понеже двете с теб знаем, че на 1 декември са родени едни от най-готините и яките хора, съм сигурна, че заслужаваш цялото щастие на този свят, сърце пълно с много любов, много вдъхновение и ти пожелавам всички онези трепетни мечти, които събират много пеперуди в стомаха ти, да се осъществят с лекота и спокойствие. И разбира се, да имаш любими хора до себе си, които да споделят тази емоция и вълнение. Много те целувам, много те прегръщам. Муа! Целувки от мен. Чао! Честит рожден ден! Ако има нещо по-скъпоценно от здравето, по-невероятно от щастието и по-сладко от любовта, пожелавам ти го. Нека то да бъде твое. Целувки, поздрави от Варна и ще се видим скоро. Мария, my heart, тупа лупа for you. Честит рожден ден, любов моя. Жива и здрава, много щастлива и много обичана. Целувки. Честит рожден ден, прекрасна Мария. На първо място искам да ти пожелая да бъдеш жива и здрава, защото това е най-важното. Бъди винаги така положителна, усмихната, радаваща за хората, които те обичат. Пожелавам ти най-високите професионални успехи, за които някога си помислила дори. Сбъдвай мечтите си с лекота и да знаеш, че всички ние много те обичаме. Честит рожден ден, Мариче. Да си ми жива и здрава, знаеш колко много те обичам. За таланта ти е безсмислено да говоря, за огромното ти сърце няма смисъл, защото всички го знаят. Пожелавам ти най-много здраве, любов, късмет, едно невероятно здраво семейство, винаги да сте заедно и най-много ти пожелавам кариерата, както е вървяла до сега, така да върви за напред и да настъпиш на световната музикална сцена и покажеш коя си, защото ти го заслужаваш. Страшно много те обичам, не съм се гримирал, но имам бретон. Обичам те, много те целувам и искам да знаеш, че безкрайно много те обичам. Здравей, Мария, честит рожден ден. Бъди жива и здрава, много обичана. Желая ти безброй моменти на истинско щастие. Целувам те. Честит рожден ден, Мария. Пожелавам ти да си винаги все така усмихната, щастлива и много, много успешна. Всяка твоя мечта бъде сбъднато желание. Хей, Мария! Директно включване от Франкфурт на Майя, един от най-големите ти фенове. Искам все сърце да ти пожелая всичко най-добро за рождения ден, да си все така усмихната, чаровна, талантлива и с следващата година да намериш това, което търсиш. Happy birthday, Мария! Ей, Мария, честит рожден ден, сестра ме, обичаме те, всички пожелавам ти всичко, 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 всичко най-хубаво от ветровития град. Очакваме те много скоро тук и да се забавлявате, внимайте се обхола. Обичаме те. Чаки, честит рожден ден, много, много манги, много, много успехи, много, много коледно настроение ти пожелавам. И всичко най-най, много, много музика също, абе от всичко по-много. Здравей, Мария, поздравявам те за рождения ти ден с пожелание да си все така усмихната, лъчезарна, продуктивна и да продължаваш да радваш феновете, които много те обичат. Честит рожден ден, Мария, пожелавам ти да си жива и здрава, много усмихната, чаровна и щастлива. Чао, чао! Красива Мария, здрава бъди, щастлива бъди, обичана бъди, музика бъди. Честит рожден ден! Hi, I'm Keith Thompson, and I want to wish you a happy birthday, Maria. I hope you're enjoying your birthday. Wish I could be there. Love you. Hope to see you soon. God bless.